Един момент, който трябва да има всяка дъщеря със своя баща, защото всички ние знаем колко е дълбока връзката между дъщеря и баща. Може би в този момент татката на булката си спомня първия миг, в който я е поел в своите ръце. Може би в този момент той си спомня онзи миг, когато е чул за първите тръпки на нейното сърце. Може би. Но сега това е техния единствен и неповторим момент. Момент, в който няма да плачем, а ще се радваме, защото неговото прекрасно момиче вече е намерило истинските влюбени и силни ръце на любовта на нейното сърце. Това е един танц прощаване, както казахме, може би е началото на тяхното общуване. Баща и дъщеря. И тъй като е време нежната ръка на Елена да премине в любящите ръце и прегръдката на нейния съпруг. Аплодисменти! Аплодисменти! Рядко виждаме дъщеря да целува ръка на своя баща. Заслужават си го. Със съдействието на нашите красиви куми отвеждаме теткото. И сега, дами и господа, Елена и Кевин и техния първи сватбен танц. Така мечтан, така желан. Искам да чуя ритъма. Вие сте. Едно страхотно настроение, нека го запазят ето така. И сега бурни аплодисменти, семейство Консусен. Горчиво да чуя от вас. Брачна целувка за всички вас, скъпи приятели!
Горчиво! Аплодисменти за най-красивите днес и за тези, които ни събраха, за да изживеем тяхната любов. И сега продължаваме. И нека да са все така весели, все така до своите конци. Let's go.